А сега обещано се връщаме в Русе при Ралица Малинова, която вече е с оперната певица Анна Мария Спатарис. Здравей, Дими. Точно така, аз вече съм в компанията на младата, талантлива и красива Анна Мария Спатарис. Ние се намираме в фойето на Русенската опера. За съжаление, тя все още не е отворила врати за своята публика, тъй като е в ремонт, както добре знаете, след големия пожар преди близо 3 години, който изпепели покрива. Но искрено се надяваме скоро публиката да може да се върне в залата, за да има възможност да се срещне както с русенските професионални творци, така и с младата надежда на операта Анна Мария Спатарис. Здравейте, Анна, за мен е изключително удоволствие, че имам възможност така да ви представя на нашите зрители. Нека да започнем с вашата кратка визитка. Здравейте, на 26 години съм от град Русе. Възпитаничка съм на Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, като от 1 до 8 клас бях със специалност пиано при преподавател Даниела Кюркчиева, а от 8 до 12 клас със специалност класическо пеене при преподавател Катрина Милова. Наскоро се дипломирах в Националния университет по музика Букурещ, където завърших бакалавърска и магистърска степен при професор Кристина Соряно. Лауреат съм на много конкурси, национални и международни. Също така съм изнасяла концерти с Русенска опера, Варненска опера, Букурещка опера и Радио Букурещ. Имах възможността преди една седмица да дебютирам в ролята на Леонора из операта Трубадур на Верди в Национална опера Яш. Как попаднахте всъщност в Яш? Покани ли ви някой там? Декември месец имах прослушване с италианския диригент Давид Крешензи. Прослушването бе организирано от световно известният оперен певец Штефан Поп. Той много харесва гласът ми и ми организира прослушване с маестро Крешензи. Явих се, диригента беше много впечатлен от гласът ми, от интерпретацията на двете арии, които изпълних. И не след дълго време ме покани да се явя на прослушване в операта в Яш, където от 40 години не бе поставена операта Трубадур. Явих се, много ме харесаха, одобриха ме и нещата се случиха изключително бързо. Разкажете ни повече за съвместната ви работа с колегите ви от операта в Яш. Как ви посрещнаха? Защо тази среща беше полезна за вас? Изключително съм щастлива, че имах възможността да бъда един месец в Яш, където успях да подготвя ролята на Леонора с целия екип. Те са страхотни хора, много топли, много мили, добросърдечни, готови да помогнат, всеотдайни и големи професионалисти. Също така съм изключително щастлива, че успях да работя с италианския режисьор Матео Мацони, с италианския диригент Давид Крешензи. Те много ми помогнаха за израстването ми на сцена и за подготовката на ролята на Леонора. Също така за мен беше чест, че си партнирах с едни от най-добрите певци на Румъния, някои от тях, които в момента пеят по световните сцени. Те също много ми помогнаха за израстването ми и ми дадоха ценни съвети за бъдеще. Ако трябва в една дума да определите емоцията от дебюта ви в Яш, коя ще бъде тя? Невероятна. Невероятно усещане и преживяване. Емоцията беше голяма и просто беше страхотна. Разбрах, че вече имате и други покани за следващи изяви. Да, имам три предложения в три опери в Румъния. Като силно се надявам, следващата роля, с която ще дебютирам, да е ролята на Мими из операта Бохеми на Джакомо Пучини. Не мога да пропусна да ви задам въпроса. Има ли сцена, има ли образ, за които мечтаете? Имам, разбира се, те не са само една, те са много. Много мечтая да пея в Ла Скала, в Метрополитън, Ковен Гарден, Арена Ди Верона и много други. А за роля, може би, много си мечтая да изпълня ролята на Виолета от Травиата, Елизабет от Дон Карлос, Амелия от Баус Маски, Чочо Сан от Мадама Батерфлай, Мими, както казах преди малко. Те са просто много роли, които нямам търпение да изпълня на оперната сцена. Ще си разреша леко да повдигна завесата към личния ви живот, тъй като разбрах, че вашият съпруг също е оперен певец и не само. Кажете ни повече за него.
Да, той също е оперен певец, само че той започна по-късно да изучава оперното изкуство. Ние се запознахме в консерваторията. Тогава той завършваше бакалавърска степен религиозна музика, композира и пее религиозна музика, а в момента се занимава с икони. Той е иконописец, рисува уникално и мечтата му е да стане оперен певец, има всички качества и му пожелавам от все сърце да сбъдне мечтата си. Бихте ли искали заедно да се изявявате един ден на сцената? Разбира се, това е нашата обща мечта. Нямаме търпение да пеем заедно, той е тенор, така че ще имаме много поводи да пеем на сцена. Също така, той много ме подкрепя, както и семейството ми, за което съм и много благодарна. Нямаме търпение, така както партнираме в живота, така да си партнираме и на сцена. Дай Боже, вие лично какво си пожелавате в началото на вашата кариера? Какво си пожелавам? Пожелавам си да съм жива и здрава най-вече. Също така си пожелавам да успея да изпея всички роли, за които си мечтая. И си пожелавам да продължавам да бъда толкова мотивирана и амбицирана в кариерата си. Благодаря ви. Ние също ви пожелаваме успешна и блестяща кариера на оперната сцена и разбира се с нетърпение очакваме да видим и на русенска сцена младата, талантлива и красива Анна Мария Спатарис. Благодаря ти, Ралица.